Това е семейство Джаневи. Кажете къде се намираме сега? Къде се намираме? Мишар. Намираме се в Стейтен Айландс, от другата страна на Манхатън. Ето го там Манхатън. Ние сме тук, дойдохме на почивка днеска. Беше прекрасен на разходка ден. по-точно, не? Прекрасен ден. Така? Преживяване с две млади момчета, джентълмени, красиви, хубави. Така. Само две съпруги ни трябват сега, нали? Да. И Димитри, тебе две ли ти трябва? Добре, къде е сега Ню Йорк, казваш? Я покажи. Дай сега да видим какво има там. Така. Ето е статуята на свободата. Така. А това момче как се казва? Покажи къде е Ню Йорк сега там. Имаме една хубава усмивка. Покажи, това е видео сега, няма усмивка. Покажи къде е Ню Йорк сега, не се... Ню Йорк е зад мене. Ню Йорк е... Той го знае къде е. Добре, Петре. Какво ще кажеш за потенциалните съпруги от Благоевград? За потенциалната му съпруга, дето е няма? За бъдещата съпруга. Бъдещата, да. Не се изчервявай сега, кажи. И че изчезни багажа. Така го снима, виж какъв е хубав. Това е видеокамера сега, правим видео, кажи нещо, не си гълта езика сега така, като комсомолец. Снимай само и по-малко коментар с камера. Хубаво момче на мама. Сега една прегръдка така с мама. Така, една целувка за камерата, айде. Хубаво момче. Така, малко още, ще порасне. Добре, айде.